В днешната класация ще ви представя топ 10 най-мощни серийни автомобила на планета. Ако подобен тип класации ви харесват, не забравяйте да се абонирате за канала, а предложения за нови класации може да споделите долу в коментарите. Номер 10. Chevrolet Corvette Z6 разполага с 650 конски сили и има приблизително тегло от 1602 кг. Тази американска супер кола ускорява от 0 до 100 км в час за 2,9 секунди и максимална скорост от 325 км в час. Z6 се характеризира със своя звук и усещане все едно сте на писта. Номер 9. Nissan GT-R Nismo разполага с 600 конски сили при тегло от 1710 кг. Този японски супер автомобил достига ускорение от 0 до 100 км в час за 2,5 секунди и има максимална скорост от 299 км в час. GT-R Nismo е известен със своя динамичен външен вид и високо ускорение. Номер 8. Porsche 911 Turbo S разполага с 640 конски сили и тегло от 1640 кг. Този автомобил достига от 0 до 100 км в час за 2,6 секунди и има максимална скорост от 330 км в час. 911 Turbo S се отличава с стил, мощност и удоволствие в шофирането. Номер 7. McLaren Senna има мощност от 789 конски сили при маса само от 1198 кг. Този супер автомобил достига от 0 до 100 км в час за 2,7 секунди и има максимална скорост от 335 км в час. Неговото име е в почит към легендарния пилот от Формула 1 Айртон Сена. Номер 6. Lamborghini Aventador SVJ разполага с 759 конски сили и маса от 1525 кг. Тази италианска супер кола предлага впечатляващото ускорение от 0 до 100 км в час за 2,8 секунди и максимална скорост от над 349 км в час. Агресивният му дизайн и звук са характерни за марката Lamborghini. Номер 5. Ferrari SF90 Stradale се отличава със своите 986 конски сили и тегло от 1570 кг. Той предлага ускорение от 0 до 100 км в час за 2,5 секунди и максимална скорост от 340 км в час. Съчетавайки мощност и лекота, SF90 представлява върховната точка на италианският автомобилен дизайн. А коя е вашата любима супер кола? Споделете долу в коментарите. Номер 4. Tesla Model S Plaid предлага не само елегантен дизайн, но и мощност от 1020 конски сили. Този електрически супер автомобил има маса от 2241 кг, като предоставя внушително ускорение от 0 до 100 км в час само за 1,98 секунди. Максимална скорост на Model S Plaid е над 322 км в час. Това го прави един от най-бързите електрически автомобили в света. Номер 3. Koenigsegg Jesko. Той се характеризира с мощност от над 1600 конски сили и тегло от 1420 кг. Той предлага ускорение от 0 до 100 км в час за по-малко от 2,5 секунди. Максималната скорост на Jesko надхвърля 400 км в час, като това го прави един от най-бързите коли на планетата. От гледна точка на технологични функции и дизайн, Jesko представлява върховна точка на инженерство. Номер 2. Bugatti Chiron Supersport. Chiron Supersport е супер машина с мощност от 1577 конски сили. Тегло от около 1975 кг, тази супер кола е изключително мощен автомобил. Неговото ускорение от 0 до 100 км в час е под 2,4 секунди, а максималната скорост е над 439 км в час. Chiron Supersport се доказва като скоростно чудовище. И на първо място се нарежда Hennessy Venus F5. Истинска мега супер кола с невероятните 1817 конски сили под капак.
Той се отличава със своята невероятна маса от 1360 кг, което го прави една от най-леките суперколи в света. Впечатляващо ускорение от 0 до 100 км в час само за 2,5 секунди, Venom F5 просто изпъхва. Този звяр също така достига максимална скорост от над 500 км в час, което я прави една от най-бързите коли на планетата. Ако класацията ви е харесала, ударете по един палец нагоре, а всякакви предложения за нови класации са добре дошли.